кажеш. Познаваш го? Какво говориш? Ние заедно хапнахме, ние заедно седнахме. Мустафа Карадайъ. Да бе, защото аз него го каня да се видим в TikTok на битка, Дилян. Ама не се проявява. Искаш ли да играем с наказание, да те бръсна косата с наказание да играем? С какво да играем наказание? Не. С предизвикателство. Без предизвикателство, не. Не знам какво значи това. Сега аз предизвикателство с наказание да играем, наказание не играем с предизвикателство. Аз ще мака брадата, ти ще макнеш косата. Не играем с предизвикателство и не играем с... Виж сега, с косата ще я махна с удоволствие, защото е побеляла, ма ти без брада помисли дали ще изглеждаш по-добре. Но по-красив ставам. От ден на ден по-красив ставам. Ти знаеш ли го това? Всеки ден. Да. От ден на ден по-красив ставам. Дали си по-красив или не, това ще го кажат околните. Имаш ли приятелка, жена, съпруга? Имам жена, имам 3 деца, имам. Значи тя ще ти каже дали си по-красив или не. Има кой да ти каже, аз не съм човека, кой да ти каже. Ние само си говорим. Обаче дай се върнем на темата ДПС, защото много ми е интересно това, което каза.